Чакаме Каме Коле да се появи, за да се включи в пресконференцията. Заповядайте. Благодаря за представената възможност да направя презентация относно анализа на анкетата, която проведохме съвместно с Българска стопанска камара. Моля да ме извините за ти притеснението, но все пак аз съм финансист и малко трудно, ви знаете, че ние сме недобри оратори. Малко по-добри да ми позвам. Чудесно. Може би после в свободната дискусия ще бъде много по-уверен и притеснен в себе си. Още вземем динамика на кризата. Това е темата на анкетата и анализа, който направихме. В следващите минути се опитам да презентирам пред вас и да ви убедя, че още вземания наистина с динамик двигател на кризата. Най-вероятно повечето от вас се питат какво са това лоши вземания. Към момента няма точно формулировка на това какво представляват лошите вземания. За мен това са вземания, които са в бизнеса. За мен това са вземания, които са проистичат от предоставянето на стоки и услуги с отложен падеж и той е изтекал, т.е. клиента не си е заплатил съответната стока. Защо е необходимо да се анализират лошите вземания? Това е тема върху... Това е доста голяма тема. За момента не са правени анализи върху проблематиката на лошите вземания в бизнеса. Изследване на проблема частично и специално между фирмата за задълженост. Но за мен това е само едната страна на монетата. Невъзможността на фирмите да покриват на време своите разходи и задължения, проистичащи от това, че не могат да съберат приходите си от реализираните от тях обороти, води до една спирала, която все повече и повече се отваря и със сигурност засяга цялата икономика. И конкретно вече по резултатите на анкетата. Мнозинство и мнозинство са лошите вземания в бизнеса. Над 80% от анкетираните отговарят, че имат лоши вземания, което показва, че определено проблемът с лошите вземания в бизнеса е доста голям. Интересно е какво става с лошите вземания между през 2010 и 2011. И този въпрос го задавахме на фирмите, които анкетирахме, дали са нараснали лошите вземания спрямо 2010. 50% от анкетираните отговарят, че през 2011 година са нараснали лошите им вземания. За съжаление, това явление се наблюдава във всички сфери, т.е. всички видове типове предприятия, т.е. малко, голямо, средно и микропредприятие, т.е. проблемът е повсъвместен за бизнеса и не зависи от браншовете. Опитахме се да изследваме и размера на просрочените вземания като такива. Наблюдава се, че малък брой фирми са съсредоточени в двата полюса, т.е. с малък брой просрочени или с много голям брой като просрочени. Почти 30% от лошите вземания са между 10 и 50 хиляди, което ние наричаме златната среда по сегментите, които изследвахме като размер на самото просрочени. За съжаление, резултатите от анкета показват, че при мнозинството от фирмите размера на просрочените вземания вземат между 10 и 20% от техните обороти, което е доста лоша статистика. 16% от анкетираните обема на просрочените вземания достига до 50% от техните обороти. Вземанията според бранша и размера на предприятието. Опитахме се да изследваме съвсем бегло дали има зависимост от бранша, в който се развива даденото предприятие и типа на неговите вземания. Да, оказа се, че има. В сферата на селското стопанство, добивната и преработващата промишленост има повече представители за несъбрани вземания в сравнение с сферата на услугите и търговията.
съотношението от 20 към 17, фирмите, които традиционно са в най-голямото голямо вързано с държавата и общините страдат от по-големи обеми и събрани вземания, говорим като обем. Интересна е и статистиката, какъв тип е просроченото вземане. Най-голям дял с забавени плащания са юридическите лица или 71% от лошите вземания са между фирмата задължнялост. 30% са вземанията към физическите лица, а държавната администрация и общинската администрация остават на следващото място, трето. Или с 30%. Това е. Вземане от физически и юридически лица. Опитали сме се да изследваме кои предприятия имат по-големи вземания към физическите и кои към юридическите лица. Най-много вземания от юридически лица имат големите предприятия, най-малко имат микро и малките предприятия. Микропредприятията страдат най-много от задълженост към физическите лица и това, навярно, в пряка връзка с предмета на дейност на този тип фирми е сегмент на клиентите. Вземането от физическите и юридическите лица, като най-големи такива са промишлеността и търговията, микропредприятия, освен от търговията, са с най-малките вземания от физически лица. Вземанията от държавата. Третата група вземания, това са вземанията от държавата. Големи предприятия от сферата на селското стопанство и добивната промишленост отчитат най-осезаемо обем вземане от държавата. Този факт най-вероятно се обуславя от обществените поръчки, които държавата съответно прави към тези предприятия. Малки и средни фирми от сферата на търговията и услугите с незначителен размер на вземанията си от държавата. Бизнес стратегия и политика. В този раздел сме се опитали да анализираме какви действия предприема бизнеса за разрешаване на проблематиката с лошите вземания. За съжаление, 60% от анкетираните заявяват, че като метод за справяне с проблема лоши вземания е намаляването на срока на отложеното плащане, което със сигурност не разрешава проблемата. Под 30% от анкетираните имат развити и действащи вътре във фирмата политика за управление на собствените си вземания, това са големите предприятия. А под 15% от анкетираните отговарят, че са използвали външни партньори за събирането на своите просрочени вземания. Като глобални изводи, които аз мога да направя от презентирането до момента е следното. Всички фирми, без значение от бранша, в който се намират и работят, имат проблем с просрочените си вземания. Проблемът с събирането на лошите вземания не е частичен, то обхваща както малките, така и големите предприятия. Фирмите нямат изградени вътрешни системи за събирането на своите просрочени вземания. Част от мерките, които те предоставят, е свиването на оборотите си или до първите си клиенти, или намаляването на времето за плащане на предоставените стоки или услуги с отложен падеж. Малко част от акетираните фирми са използвали външни фирми за събиране на вземания и микропредприятия са най-засегнати от негативното ефект от лошите вземания. Като правих анализ, аз си задавах един въпрос, може би ще ви бъде интересен и на вас. Кое е по-лошо? Големият брой лоши вземания или в банковия сектор, или това, че една четвърт от фирмите представят 20, една четвърт от фирмите имат 25% от оборотите им лоши вземания. Тоест размера на лошите вземания в фирмите достига до 25% от техните обороти. Или това, че 30% от фирмите заявяват, че са намалили умишлено предоставянето на стоки и услуги с цел решаване на проблематиката с лошите вземания. Явно фирмите изпитват затруднения със събирането на своите лоши вземания, което води до трупат нови. Те не могат да
покриват невъзможността да събират на време лошите си вземания, води до невъзможността да покриват на време своите разходи, които се отразяват върху останалите контрагенти на икономическия пазар. Т.е. те забавят своите плащания към банки, започват да съкрещават разходите си за персонал и съответно се получава един омагьосан изпреловиден кръг. Това, което ние виждаме като част от проблема с решаване с лошите вземания е документално оформяне на сделките. Т.е. има два типа, ако може да кажете към нашите препоръки към бизнеса, с два типа насоченост, превентивни действия и текущи действия. Документално оформяне на сделките. Какво имам предвид? Част от нашите клиенти, които са идвали при нас за помощ, мога така да си израза, са нямали добре оформени документи във връзка с своите вземания, което след това създава проблеми при съдебното събиране на вземанията. Проучването на потенциалните партньори. Голяма част от фирмите нямат навика и привичките да проучат потенциалните си партньори, особено когато им дават предоставят стоки или услуги с отложен падеж, а след това полиция изиграва лоша шега. Текущите действия, които може да вземе бизнеса, е изграждането на вътрешни методологии за управление на вземанията, да имат стриктно изградени правила за предоставяне на стоки и услуги с отложено плащане и след това какви действия бъдат предприети от тяхна страна за тяхното събиране. В по-големите компании съществува възможността за създаването на отделни звена за събиране на вземания. Това, което ние виждаме в момента в практиката е, че компаниите нямат изградени такива отдели на това счетоводството си. Съгласете се с мен, че счетоводителът нали не е човека, който може да звъни по длъжниците компании с цел да им напомня, че трябва да си заплатят задълженията. Точно след това, като препоръка, бих използвал и т.е. би препоръчал на компаниите да се доверят на фирми, които са специализирани при събирането на вземания. Знам, че голяма част от менеджерите се притесняват, че заставяйки посредник между тях и техния клиент ще доведе до тяхното разваляването на тяхното отношение, но това не е така нашата практика, напротив, говори дори за обратния ефект. Разбира се, по фирмата има добре изградени, създадени специалисти, които могат да играят ролята на медиатори, те не само ще решат проблема и ще доведат до запазването на търговските отношения между двамата партньори. Това е от мен като презентация. Малко бързо пропуснах, поне едно съм акцентирал върху основите. Благодаря, господин Гергов. Само няколко думи във връзка с изследването да кажа. Значи това изследване е ориентирано към вземания. Ние дълго време, дълги години и изследваме задълженията на фирмите. В случая това изследване е ориентирано към вземания, просрочени вземания, които не са платени в срок от контрагенти на съответните фирми от нефинансовия сектор. Основното, което е, че тези просрочени вземания растат и повечето фирми декларират, че растат с 82%. Тоест, че 82% имат такива просрочени задължения. И вторият момент, който според мен е съществен, че те нарастват в сравнение с миналата година. Большинството фирми декларират, че тези несъбрани вземания растат. Тоест, явно имаме влошаване в договорната дисциплина, тъй като основните контрагенти на фирмите с несъбрани вземания все пак са фирмите. Между фирмените отношения. Договорната дисциплина явно така се влошава в резултат на различни фактори. Разбира се, в този кръг се вписва и държавата, вече беше подчертано, че държавата от началото на годината дължи променлива сума, но горе-долу от порядъка на 420-30 до 450-470 милиона по изпълнени вече договори. Договори за обществени поръчки. Т.е. те са изпълнени, няма плащане в предварително договорения срок. Към тази сума трябва да добавим и ДДС-то обаче. Невъзстановеното ДДС. Сега появи се информация, че ще се освободи такова ДДС в значителен размер към края на годината, което е едно облегчение за финансовото състояние на бизнеса, но основният проблем отново си стои. Ние не знаем във всеки един момент колко е ДДС-то за възстановяване. Т.е. нямаме информация
която да е публикувана в сайта на НАП или на Министерство на финансите и да се каже, както те го наричат специалистите, салдото по ДДС. Всъщност това е дължимото невъзстановено ДДС на фирмите. На колко възлиза. Така че тези 400 милиона, да направим заключението, дали това е всичко, което дължи държавата или една малка част от това, което все още дължи. Дали доколко коректна е държавата. Сега, това, което ние съветваме фирмите в такава обстановка на икономическа несигурност, ясно е, че тя се диктува от спадането на приходите от износа, от спада във вътрешното потребление, затруднения достъп до кредитирането, виждате процента на несъбираеми преструктурирани кредити, 22,5% за корпоративните кредити, карат банките да провизират и да затягат условията за предоставяне на кредити. Така че в тази среда на икономическа несигурност, която явно ще продължи следващата година, ние съветваме фирмите в техните търговски отношения да сключват арбитражни клаузи, т.е. когато има проблеми с някакво вземане или съответно то е задължение за другата страна, бързо да решава тези спорове, не да прибягват към съда. Дълги, скъпи процедури в рамките на 3 месеца, арбитражен съд има и към Стопанска камера, могат да се решават тези проблеми. Ситуацията е такава, че всяка една фирма има да взима, става за просрочено вземане, в същото време има и задължение. И ако така си представяме, че това просрочено вземане, да кажем 1 милион за по-малките фирми или средни, в същото време има и да получава 1 милион, като че ли нещата с нейното финансово състояние изглеждат приемливи, т.е. те се прихващат, тя е на нула тази фирма. Лошото е обаче, че тя първо трябва тази фирма да си събере това просрочено вземане, след което да се разплати. Няма как да се прихванат тези две величини. А събирането, както стана тук въпрос от господин Гергов, е доста сложна работа. След като е просрочено, това означава, че има по веригата различни трудности. Трудно се събират тези вземания, за да могат да се разплатят. И по този начин по веригата всеки дължи и всеки има да взема. Сега, лошото е, че в резултат на това, даже и да имате да вземате, този на когото дължите обаче може да ви обяви в несъстоятелност. Тоест, поради вашата влошена платежоспособност, въпреки това, че имате да вземате, можете спокойно да отидете към фалит. Разбира се, това не се прави, тъй като този, който трябва да ви обяви в фалит или в несъстоятелност, той пък от своя страна дължи на други. Така че, ако се подходи по този показател, би следвало да се получат верижни фалити, което явно, че не може да стане. Но във всички случаи, тези несъбрани вземания представляват една сериозен проблем за икономическия растеж, за финансовото състояние на предимно на малките и средни фирми, тъй като те виждате, че макар и не големи по размер тези просрочени вземания, са една значителна част от техния оборот и те разчитат на тези средства. В същото време няма достъп до кредити. Така че това неизбежно може да ги фалира. И обикновено, когато говорим за фалити, един източник е търговския регистър и там ще видим, че те се удвояват тази година спрямо миналата. Миналата пък се удвоиха спрямо по-миналата. Но все пак като брой те не са много в сравнение с 330 000 действащи фирми. Не е някаква стряскаща цифра броят на фалитите. По-опасно, според нас някъде около 400. Но това са фирми, които са инициирали някакви процедури по несъстоятелност или техните кредитори. Става въпрос за, как да кажа, нормативно юридически задвижена процедура по несъстоятелност. По-важен е този кръг от фирми, които са в състояние на реален фалит, но те не се обявяват, нито те, нито пък техните кредитори ги обявяват в такава несъстоятелност. Или фирмите, които са ограничили до минимум своята, ето и тук една от причините е увеличаването на несъбраните вземания, увеличили се, т.е. намалили се до минимум своите обороти, своята дейност. Така че тези фирми в много по-голяма степен така засягат възможностите на икономиката да се възстанови. Ясно е, че ще има фирми, които се фалират.
това е нормален процес. Разбира се, трябва да ги свързваме и броя на тези фалити с проблема, който днеска обсъждаме. Сега, ако имате въпроси към колегите от Мос Финанс, за някои подробности, вече стана ясно, че ние до година ще, т.е. на 9 януари ще представим нашето изследване за задлъжнялостта на фирмите. Общата, междуфирмена, просрочена и всяква друга, но всичко, което се отнася за задлъжнялостта. Днеска ние разглеждаме вземанията, просрочените вземания на фирмите и до година, т.е. на 9 януари, това ще бъдат вече количествени данни, данни от НСИ. В момента ние разглеждаме така експертни качествени проучвания. Мене те пратиха въпрос. От 23 ноември до 7 декември протече анкетата. Дадохме умишлено малко по-дълъг срок, за да може повече фирми да се възползват от да се включат в нея. Общо 500 фирми, не е точно кръгло число, 498 ли бяха, ще излъжам, от 500 ги приемете. Около 500 фирми от всички региони на страната и всички сектори на икономиката са се включили. И също така от всички типове фирми, от микро до големи. Значи за мен като професионалист в областта за събиране на просрочени вземания ми беше представляващо любопитство и интересно доколко този проблем е глобален. Това е едната страна. Това е едната страна. До момента се говори за междуфирмен задължнявост, но не е проблем за лошите вземания. А както ние видяхме, немалка част от лошите вземания включва и физически лица. До момента статистиката не изследва колко дължи физическите лица на бизнеса, а се говори за междуфирмен задълженост в тази област. Ние искахме да обърнем внимание, че този проблем има много по-големи мащаби и най-вероятно ще се нуждае от много повече изследвания, за задълбочени изследвания говорим, защото със сигурност интерес би представлявал как са засегнати отделните браншове от междуфирмата задълженост и лошите вземания. И ако може някой наистина да изследва това, което се каза преди малко тук, колко дължиш и колко ти дължат. Тогава. Какво правиш с тази информация? Значи, ако успее да се направи глобален анализ на този проблем, със сигурност ще се намери и неговите решаване, защото голяма част от междуфирмата задълженост може да бъде погасена точно на базата на това, аз имам да взимам хикс пари, имам да давам на фирмата хикс определен брой пари и всичко това да бъде прехванато и пренасочено. Това е част от решаването на проблема, според мен. Те наречените клирингови карти. Точно така. Значи, това е една идея, която отдавна съществува. Става въпрос за една клирингова система, клирингова къща, която да започне да прихваща, да изчиства по веригата тези междуфирмени задължения. Една и съща сума и задължение за един, вземане за друг. Т.е. трябва да се вкара нещо по веригата, но това без бюджета не може да стане. Ясно, че сега в тази ситуация е почти невъзможен такъв подход. Т.е. трябва да се задели един ресурс, който при тази междуфирмена задължаност не може да бъде по-малко от 1 милиард лева. Така че по веригата да може да се разплете, да се прихванат, т.е. да се изчистят под формата на клиринг тези взаимни задължения. Пак казвам, необходимо е участие на бюджета, което за сега е немислимо, но това
това е един възможен подход, правен е някъде. Второ, по отношение на вземанията, всъщност ние искаме да предпазим бизнеса, как да не трупат такива междуфирмени или въобще просрочени вземания. И трето, ако има такива просрочени вземания, натрупани вече, по какъв начин да ги решават. Т.е. да се обръщат към такива фактори, компании, като има доста такива на пазара, за събиране на вземания. И това, което вече и подчертахме, за да стане ясно, да са ясни междуфирмените отношения, не да се спори дали това е вземан, дали е дължимо или не, да има арбитражни клаузи, бързо да се решават такива спорове. Това са така, и разбира се, ние отдавна работим и предлагаме и пазар, такъв онлайн пазар на такива вземания, задължения, т.е. просрочени, несъбрани, в зависимост от това доколко е доказуемо това вземане, на какъв етап е от събиране, така да го кажем, може да се предлагат за търговия такива вземания. От друга страна има купувачи на такива вземания. Така че един онлайн пазар на такива търговски дългове. В момента няма къде да продавате такива търговски дългове. Има фондова борса, където секюритизирани дългове може да продавате, да купувате, но такъв пазар липса. Значи ето един друг инструмент, който може постепенно да развържа. Обръщаме внимание и на държавата, че тя също трябва да се издължи, тъй като тя е външна за системата и прокарвайки тези 400, да кажем, милиона, които дължи, те ще развържат не 400 милиона междуфирмени задължения, а много повече. Примерно 5, 10, 15, 20 милиарда, никой не може да каже, в зависимост от технологичната обвързаност, тъй като тук има един елемент на повторно, потретно и така нататък броене. Не най-същество. А на колко общо изчисляват още вземания между фирмите извън държавата? Значи, това е качествена страна. Тук не се изчислява в това допитване, сега доколко са, ще ви кажем, но това е информация към началото на годината. И елемент вече на следващата пресконференция на 9 януари. Тогава с конкретни числа, с конкретни цифри ще говорим и за просрочени вземания, и за просрочени задължения, фирмени, междуфирмени и така нататък, към банки, увеличават ли се, намаляват и така нататък. Така че това ще бъде елемент на следващото. Тогава с цифри вече ще говорим. Банковия сектор определено прави разлика между лоши и просрочени вземания. И преструктуриране. И преструктуриране. При вас това очевидно е синоним. Да, във вашето изследване има ли данни, които да говорят колко от тези просрочени вземания въобще не се събират? Какъв процент и някакъв срок на среден срок на просрочие? Само един коментар, колегата ще отговори по-подробно. Действително, имаме просрочени, т.е. имаме лоши, имаме и преструктурирани. Сумата, тя е 22,5% при корпоративните кредити. Сега, не е ясно, действително, каква част от тези преструктурирани биха могли да станат редовни. Практиката показва, че не голяма част. Но ми е трудно да кажа каква част. Значи, лошите кредити, те са около 10-12%, горе-долу още 10% ли са преструктурираните, т.е. са предоговорените кредити, преструктурираните, да ги наречем. Т.е. те са значителна част, но аз лично не бих могъл да ви кажа каква част от тях биха могли да станат редовни в резултат на това преструктуриране, то целта е била такава явно, но каква част ще станат редовни, нямам информация, но в изследването нещо, ако сме правили друго, за което? Значи, по принцип, изследвахме срока на вземанията като такива. Голямата част е до 6 месеца. Малко са вземанията над една година и също така малки броя на вземанията до 3 месеца. Да. Това са просрочията над срока, който е отложеното плащане. Да. Говорим само за вземания, които вече са се изтекал падеж на плаща. Но това е само към банки или въобще? Не, аз
Говорихме за фирма, за анкета. Между фирмите говорите. Да, да, да. Защото за банки беше. Не, не. Само един въпрос към колегите от нас. Вашата практика вероятно показва най, как да кажа, ниско-рисковите форми на разплащане. Кои форми на разплащане бих препоръчил като най-удачна в тази обстановка? И само много кратко този тип информация. Още 93-та година камерата предложи и този принцип на филмовата къща, условно казано, който има собствен ефект, зависимост от това колко, каква част от вземането и задълженията се покриват в рамките на един общ кръг от фирми, включили се подобна схема, което е много малко известно. Ако не бъркам, 94-95-та, точно ползвайки това предложение, в рамките на държавни фирми от енергетиката беше направен много успешен опит за забавяне на кръга на земната задължаност между крупни кредитори и длъжници. И то беше направено успешно. Даже човек, който се занимаваше тогава с този проблем, е Иван Кадиловска. Много да се познава примерно. Експерт за така годишен пръст на енергетика. Така че нека се въпроса, ако разбира се имате така впечатлението от практиката, какви форми на разплащания, как бих следвал като чисто фирма по нещо си, за да имат по-малко проблеми от своята. Ако говорим за това какъв срок да дадете на вашите клиенти да си изплатят при предоставянето на стоката и услугата, това ли е въпросът? Да. Да. Така. По принцип, за съжаление, това, което ние виждаме в нашата практика е, че фирмите, стремейки си да увеличат оборотите си, предоставят стоки и услуги с отложен падеж на свои клиенти, без да са направили предварително проучване на клиента си. Това, което аз виждам в практиките и методите, които Мост Финанс използва за своите клиенти, е един предварителен анализ на клиента, искащ отложено плащане, и в зависимост от този анализ да се съобразява сроковете за плащане и начина на плащане, и не само това, но и размера на сумата, която му се предоставя да заплати отсрочено. Има клиенти, които не би трябвало въобще да им бъде предоставена каквато и да е стока и услуга с отложено плащане, защото фирмата вече, примерно казваме, пред фалит, или пък има доста кредитори, които са предявили претенциите си към нея, или тя изпадна в неплатежоспособност. За съжаление, българският бизнес много рядко прави този анализ. И оттам е голямата част от проблематиката на самите лоши вземания. Тоест, няма рецепта какъв да е срока на отложеното плащане. Моят съвет е да се проучват клиентите, на които се предоставят този тип услуга. А относно това как да бъде изплатено вече едно изпадно в просрочие вземане, това си зависи само от единство от възможностите на длъжника. И за съжаление е така, защото нали, няма как да се събере с нещо, без да има той възможността да ти го заплати. Има практика, където естествено, колкото по-бързо си погаси задължението, толкова по-добре. Но ние сме имали случаи, където едно вземане, въпреки че размерът не е бил голям, са просто точно в рамките на една година. За съжаление, просто такива бяха възможностите на клиента. Има и вземания, които биват погасени веднага, след като бъде договорен начин на тяхното плащане. Надявам се да съм отговорил на въпроса. Кажете ни, моля ви, от тези 500 запитани фирми, 83% имат просрочени несъбрани вземания, каква част в същото време дължат? За съжаление, анкетата, както казах в самото начало, не може, т.е. не беше предмета на самата анкета да изказва тази проблематика. Нас не интересуваше въобще глобалността на проблемата лоши вземания като такъв. И идеята на анкетата е начертани и бъдеща подобни изследвания, с което най-вероятно предизвикахме интерес, за която най-вероятно предизвикахме интерес. Вижте, тези два въпроса, действително, те са много близки. И нормално е да питате, имат вземане, но същото време имат и просрочени, сигурно, или непросрочени задължения. Като че ли трябва да се обединят, но пак казвам, проблема с вземанията е един. Първо трябва да се съберат, независимо от това какво дължите. Ако вземането и задълженията са към един същ субект, може да ги прихванете. Но когато са от различни, както е нормално,
вие трябва да си съберете вземанията, т.е. това е една отделна задача, след което вече да се разплатите със своите кредитори. Така че нормално е да питате какъв е този баланс между вземани и задължения, но самия баланс не дава ясна представа за това доколко фирмата е подложена на риск да бъде обявена в несъстоятелност, неплатежоспособност, тъй като тя може да има много вземания, но в същото време, като има и много просрочени задължения, тези кредитори може да са нетърпеливи, да ви обявят в неплатежоспособност, да влезе там синдик, да започне да събира от тези вземания, но вие вече сте фалирали. Така че това беше причината да разгледам отделно вземанията от задълженията. В подкрепа на думите на господин Колев, това е често срещана практика при нас. Значи в момента, в който на нас ни е предоставена задачата да събираме вземания на наш клиент, се оказва, че длъжникът има събиране от доста други компании. И за съжаление всичките длъжници подхожат по този начин, и когато на мен ви платят, аз ще платя на вас, но това не е решението на проблема. Защото кредитора може да иска съдебно събиране, съответно за длъжника започва доста негативни последствия да са вихри. Защото според компаниите, които се занимават с това, всъщност няма особен натиск или интерес към такива задължения на фирми, които такива фирмени вземания. Тук държавата не е да участва и смятате, че това извън държавата може да стане. Значи става въпрос за онлайн пазар, т.е. едно място, където някой, който има несъбрано вземане, примерно 1 милион от, да кажем, някаква фирма, иска да го продаде това вземане, тъй като срочно му трябват средства, и то си представя, нали, характеристиките на това вземане, защо се дължи, каква отстъпка е готов да направи, да кажем на 50-60% от него, в какъв срок, така че да може да събере бързо съответните средства, да ги вложи в нещо друго. Изпитва срочна нужда от такива средства. И от друга страна пък има фирми, които желаят да купят такива вземания. Това са дългове. За единия вземане, за другия задължение, да ги наричаме дългове. Такива дългове, какъв е техният интерес? Техният интерес е след време, примерно, да предпродадат на по-висока цена този дълг. Имат, да кажем, дълги пари. Или пък по някакъв начин да влезат в предприятието, да обърнат дълга в собственост. Интересите са различни. И за сега няма такова място, където да стане такава среща. Съответно и самия дългов пазар, да го наречеме, той може да бъде купувач на тези дългове. Но за себе си трябва да има някакво финансиране. Всъщност как се процедира? Фирма, която има да продаде някакво свое вземане, предоставя документите, трябва да докаже това свое вземане. Да кажем 1 милион. Документите може да бъде и съдебно решение, т.е. изпълнителен лист, минало и присъда, може да бъде в досъдебна фаза, смисъл това са договори, фактури, изплатени. Нашите юристи трябва да прегледат тази документация и да се убедят, че това действително е вземане, и да започнат да търсят клиента. Това е най-общо идеята, но в крайна сметка важното е това място, където тази покупко-продажба трябва да стане, да вдъхва доверие. Да дъха доверие както от страна на продавача, така и на купувачите. Нашия опит показва, че като че ли по-активни са тези, които искат да купят дългове, по-малко са тези, които искат да продават. Това са психологически, може би, моменти. Може би само нещо да уточня, извинявайте, че се намесвам малко като черна станция, но усещам, че има така леко неразбиране. Нека да правим разлика между онлайн пазара на дългове и клиринговата къща, за която стана дума, че държавата вече трябва да се намеси. Понеже във въпроса ви усетих някакво смесване на понятията. Тоест говорим за два различни инструмента. Един път клирингова къща и втори път пазар на дългове. Извинявайте. Това са две различни неща. В
Стопанска камера работим по този въпрос. Вече стартирахме пробно, но това са така като първоначални впечатления. Малко са тези, които продават, въпреки че те ги имат. Въпросът е да ги убедиме да дойдат, да предложат при съответните условия, каквито те предлагат. Има достатъчно на брой купувачи, които от другата страна. Така че това предстои да се развива, разбира се, сигурно и други, на други места се работи. Не значи, че това трябва да е някаква монополна услуга тук. Всеки има това право, не е необходим някакъв вид лиценз ли да го нарече. Аз бих искал да се намеся по темата. Значи, това, което наблюдаваме ние в нашата практика, като фирма, която се занимава професионално с събиране на вземане, е, че за България и за бизнеса в България тази тема е малко още неизвестни табу, т.е. събиране на вземане, продажба на вземане и въобще всички тези идеи, които си изказах тук на тази маса. Кризата въведе налага създаването на нови механизми за изчистване на тези вземания и със сигурност скоро те ще се появят. Имате ли наблюдения каква е структурата на вземанията от физически лица? Мисля, за какво най-често не си плащате? Самата анкета не е следвала такъв проблем, мога да говоря само от моята практика. Значи става въпрос за комунални услуги, телекомуникационни услуги и общо взето това е, което най-много по принцип се отразява върху общия баланс на задълженията на физическите лица към бизнеса. Малко фирми предоставят на физически лица стоки услуги с отложено плащане. Тоест не са си платили сметката на време. Да. Но, за съжаление, това не е рядко срещано явление вече. Както и за телевизията, за кабелен оператор и за мобилен оператор. Колеги, има ли други въпроси? Обратното, но не е тема на пресконференцията. Смисъл, че всички край сметка сме потърпевши по този параграф, но наистина не е проблем, който сега бихме могли да коментираме. Смятам, че не е редно, извинявайте, ако няма. Това е въпрос на някакъв баланс, нали, който сега надали ще можем да вземем страна. Ще ми се разсърди топлификация и такива. Ако не сме си достояли с ние колеги, аз ви благодаря за търпението. Извинявам се още веднъж за закъснението. И господин Колев и господин Гергов са на ваше разположение при някакъв допълнителен интерес. Хубава седмица ви желая и ще ви очаквам следващия понеделник на заключителна пресконференция да ви представим какво показва нашето проучване сред членовете ни и как бизнесът вижда изтеклата година и какво замерява да прави през следващата. Мисля, че ще ви бъде интересно. Данните са любопитни. Благодаря.